Българи, време е да се събудим. Достатъчно години ни лъгаха, делиха и купуваха за кебабчета и стотинки. Днес не сме роми и турци или българи. Днес сме един народ срещу мафията, срещу корупцията, срещу лъжата. Кой разпореди това безобразие? Кой разпореди това безобразие? Кой разпореди това безобразие? Сега ще ти кажа, няма българи, няма цигани, всички да протестираме и да ги изгониме вън от парламента. Искаме си президента, не искаме мафиоти, пълни идиоти. Пак дигат цените и намаляват заплатите, отгоре на това и еврозоната. Не си даваме парите, я чупете си главите. Ограбихте държавната хазна, а ние пълним вашата. Да се събудиме, да протестираме, да ги изгониме, да ги изкараме, да ги разкараме, да ги размажеме, да им покажеме, че можеме. Да се събудиме, да протестираме, да ги изгониме, да ги изкараме, да ги разкараме, да ги размажеме, да им покажеме, че можеме. Кой разпореди това безобразие? Се на всички, народа е с теб, смело напред. И никакви 600 лева няма да дадем. Вие питате ли нас какво ние ще ядем? И никакви 600 лева няма да дадем. Вие питате ли нас какво ние ще ядем? Да се събудиме, да протестираме, да ги изгониме, да ги изкараме, да ги разкараме, да ги размажеме, да им покажеме, че можеме. Да се събудиме, да протестираме, да ги изгониме, да ги изкараме, да ги разкараме, да ги размажеме,